толкова рано. Да го... Бетия на панела ни днес, след малко има и светско с нея. Интересна среща, знам, че си ни подготвила. Ще боядисваме яйца заедно с прекрасната Златка Димитрова, която ще ни отведе в майчината и къща в Бургас. О, чакам с нетърпение, сега ще отмениш Роми в панела. Да. Да. Така, след фантастичната презентация на шеф Ради Стамбулов, която беше иновативна и артистична, аз съвсем нормално предлагам да започнем нашето предаване с артист-човек. Защото шеф Стамбулов е артист. Така. И става дума за фантастичната и прекрасна Джейн Фонда. Много я харесвам тази жена. Тя вече е на 85 години. Продължава да снима и да работи и даде поредното си интервю, което смятам, че е много любопитно, защото засяга една тема, към която нито една жена, включително и мъж, но най-вече жена, не може да бъде безразлична. А това е темата за остаряването. Защото все пак не можем да не се примирим с това, че времето минава. Но дали това трябва особено много да ни потиска? В този подкаст, в който тя участва, казва следното. Тя, между другото, изглежда фантастично и прекрасно за своите години и знае, че тялото ѝ е много добре. Така или иначе казва обаче, че на тези години вече никога не би се съблякла пред мъж. Не би се съблякла пред нов любовник. Защото тя знае всички вече недостатъци на тялото, които са така са се получили следствие на годините и времето. Между другото има изкуствено рамо, изкуствено коляно и изкуствен палец. Бях шокирана да разбера, че е хрущял от труп и е присаден на палеца. Просто имало някакъв здравословен проблем и е била извършена тази интервенция. Самата тя казва, че ако беше живяла с мъж през последните 50 години, което не е било, т.е. поне постоянно не е живяла с мъж, може би нямаше да изпитва това неудобство, но е категорична, че остаряването за жената е много по-болезнено и трудно за възприемане, отколкото при мъжа. Мъжът също е суетен, но физическото въздействие на жената е друго. Това е нейно оръжие. И за това казва, че не случайно някои невероятни красавици от типа на Грета Гарбо. Знаете, Грета Гарбо се оттегля в една много рана възраст. Сериозно, да. Изолира се, обгражда се в своето имение. Никой ня вижда, дори се чуди дали е жив. Че затова някои жени до такава степен болезнено възприемат това нещо, че се оттеглят от света. Също така казва, че съжалява, че се е подлагала на пластични операции. И използва една фраза, която запомних, много интересна като словосъчетание. Тя казва, щях да съм щастлива, ако бях оставила лицето ми да остарява в мир с мен. Така го казва, примерно, сега. Тя доста разумно, не, може би е правила. Разумно, нещата, защото... да, не изглежда, няма такива интервенции, които да са променили така към негативно външния вид, но във всички случаи, щом говори за такива интервенции, очевидно има. Между другото, във фантастична форма е Джейн Фонда. Тя се беше оттеглила от киното продължение на 15 години, след което 2005-та се върна и сега не спира да снима. И между другото, до края на тази година предстои да се завърти още един нейн филм. С нейно участие, това е Клубът на книгите. Но темата за остаряването наистина е важна. Но тя дълги години беше символ на, точно на това, на здравословен начин на живот, на спорт. Да. Даже мисля, че имаше и такива касети с някакви упражнения, което тя винаги била в топ форма, изключително общането. И това е жена над 80 години, според 85. Мен. Което... Да, но тя, както Криси каза, много освежаващо действа, че вече холивудските звезди масово започват да споделят, че съжаляват за големият брой пластични операции, на които са се подложили. Кортни Кокс може би е най-популярният пример. Тя от 2017-та заряза филърите, каза, че просто в един момент си е погледнала на снимки в интернет и си е казал, Боже, това аз ли съм, и е прекратила, защото и Джейн Фонда, колкото и симпатична да ни изглежда, тя признава, че наистина много-много пластични операции се е подложила и отскоро е така по-искрена с последователите си. Дори преди няколко години си беше позволила да си пусне снимка без един зъб. Беше паднал в ресторант в Португалия един зъб и тя директно се беше снимала и показа, хора, вижте, падна ми изкуствения зъб. Което е приятно в времето на тази огромна суета, която живеем. Смисъл, трябва да бъдем честни, най-вече сами към себе. И винаги съм си мислил, че това с филъри, всеки други интервенции, ботокси, пластмаси да си пъхаме по тялото най-различни и да вкарваме някакви химични съставки, за да правим косите си по-светли, като перхидрови и всеки такива простоти. Или това, това са временни неща и те ще преминат. И е много хубаво, много се радвам, че доживях да виждам как те лека по лека започват да отминават и да преминават. Самия факт, че холивудските звезди
нали, с, и то, звезди от такъв ранг, като Джейн Фонда, започват да говорят за това нещо и тръгнаха с белите си коси, говори, че наистина започваме да ставаме честни към себе си, което е много хубаво и много важно. Не, и трябва да бъдеш в хармония с годините. Това е основно. Да бъдем честни, обаче показваме на линия, че всяка една жена трябва да се поддържа. Това няма нищо общо с това, което казва тя. Ама спорта също е форма на поддържане. Разбира се, обаче защо трябва да изключим боядисването и с другите неща? Умерено. Трябва да бъдеш с граница. Когато имаш граница на това, което правиш, то изглежда красиво и естетично. Когато обаче ние имаме много примери за това как, нали, не знаем къде е границата. Да, абсолютно. Тогава вече се получава обратния ефект. Ама искам да направим една разлика, която е задължителна между поддържането, спортуването, здравословното хранене и добрата козметика и прекаленото залитане в някакви интервенции. Да, защото е факт, че има някои звезди, които буквално не можем да ги разпознаем. Ако си спомните Рене Зелуегър, тя буквално след няколко седмици под последния кадър до новата визия, те бяха абсолютно две различни жени. Но аз, разбира се, също като Бети, смятам, че ако е балансирана поддръжката и жената се харесва, аз нямам нищо против, но понеже споменах Кортни Кокс преди малко и се сетих, че братът на нейната най-популярна екранна героиня, Моника в Приятели, Рос, беше направил един списък с 10 жени, с които може да изневери и няма да се бори за изневяра. И в списъка, в оригиналния списък, присъстваше Изабела Руселини. Той накрая го промени, срещна истинската Изабела Руселини в кафенето и тя му каза, дай да видя списъка, да не му става неудобно, защото тя беше извън на топ 10. Но сега същата прекрасна Изабела Руселини вече на 70 години и тя натрупа години, но и доста мъдрост. Тя от актрисите, които не се подлагат очевидно на толкова пластични операции, остарява доста грациозно, доста достойно. И вижте какъв интересен подарък правят нейните приятели за всеки нейен рожден ден. За 50-тия рожден ден тя е помолила 500 грудки от цветето нарцис. За 60-тия рожден ден 600, а за 70-тият 700. Сега си пожелавам 1000, 1100, 1200 живота и здраве да получи. Но това е една жена, която живее в хармония с природата. Знаете, че тя обитава една ферма, където си отглежда козички, пилета, пчели, да, кошер има, да, също така гала. И вижте, като пораснеш, като натрупаш малко мъдрост, вече искаш подаръци, които да не показваш пред света, да не радват света, а по-скоро да радват теб. Да си бъдат само за теб, не толкова суетни, което е много симпатично. Аз тук откривам и нещо друго, което тя евентуално иска да каже, защото между другото нейните видеа са безкрайно интересни от тази ферма и са леко философски, поне аз така ги възприемам. И според мен тя иска и да каже следното, че с натрупването на годините, на така навлизането вече в възрастта на есента, на зимата, на живота, човек може да продължава да открива красота и дори хармонията може да става още повече. Защото това поле от нарцис се увеличава, увеличава, да, увеличава и става все по-красиво с всяка изминала година. Да, странно обаче защо не се дава пример мъже, които примерно остаряват по нормалния си начин, а само жени, които, нали, остаряват естествено. Защото мъжете и лука по-рядко прибягват до интервенции, може би от жените и за това. Може би за това. Аз смятам, че най-важно да не ти остарява душата. Тя няма как да остарее, скъпа. Душата винаги, нали, е млада, както е млада.